Какви мерки прилага ИОРС за предотвратяване на паркирането на места с хора с увреждания над разрешеното работно време в наредба 18? Въпросът го задавам поради наблюдение за паркиране дългосрочно автомобили на тези, на тези места, някои от които са в зоните на видеонаблюдение. Моля. Предложението на собствениците на имоти в централната градска част до Общинската комисия за охрана и безопасност на движението с входящ номер 94B890-1 от 25.5 да не бъде включено в дневния ред на заседанието на 12.06.2024 година и да не бъдат информирани членовете на комисията за него. Моля за копия от преписката в тази връзка, както и на становищата по предложението, ако са постъпили такива. Благодаря. Ние няколко пъти разговаряхме с вас, с други колеги. В момента ние сме в процедура за разработване на генерален план за организация на движението. Тя е в фаза на окончателен проект. В понеделник имах разговор с изпълнителя, с управителя на фирмата. Около 15 юли ние ще получим окончателния вариант на генералния план, след което той ще бъде разглеждан от Обществения съвет към главния архитект и нашите надежди са месец август да се качи на страницата на общината, така че един месец той да спи, след което да влезе за окончателно разглеждане и приемане на комисии на сесия на Общински съвет, най-вероятно 10 септември. Нарочно се спрах на този факт, тъй като на база на генералния план се разработват след това районни планове, определят се всички зони, дават се регламенти за всяко едно място за паркиране, както за живущите, така и за работещите в тези зони, така и за гражданите и гости на Русе, които искат да спрат в централна зона. Тези проекти ще съдържат в себе си вертикална хоризонтална сигнализация и те трябва да бъдат изпълнени съгласно действащата към настоящия момент нормативна база в държавата. Няма как да се извършат други действия преди приемането на генералния план и за информация на всички вас, на 20 юни вас отмени и постанови, че е незаконно организацията, въведената организация за движение в град София, която е за която се вдига много шум по булеварница, Витошев, Патриарх Евтимий и Фритов Нансен. Тъй като основният проблем, че няма актуален генерален план. Тоест ние няма как да извършим каквото да е законово действие, докато не приемем генерален план за организация на движение. Що се отнася до въпроса, който е свързан с Съдебната палата и с зоната за сигурност около съда. Ние тази седмица получихме отново писмо от тях, предложено с протокол от главна дирекция охрана на съдебната власт. В момента ние изясняваме зоните и това предава цялата кореспонденция ще бъде предадена на етапа, когато се извършва проектиране, за да може да се вземе под внимание какво е докъде се простират възможностите на съдебната власт. Съгласно наредба 24 от 2010 година, съдилищата, окръжни, районни, общински, трябва да имат зони за сигурност, те са на няколко нива. Това също ще бъде взето предвид, когато се разработват районните планове и се обособяват местата за паркиране. Ние също знаем, че бройката на пропуските, които е издадена от съдебната система за тяхни служители, от около 270, мисля, че бяха в началото, казвам около, защото не знам точната цифра, в момента е сведена под 100, но пак местата са два пъти по-малко от издадените пропуски. Относно въпроса, който поставяте,